разваля почти в цялата страна, най-много в района на Монтана и Кърджали. Там паднаха 6 литра на квадратен метър. В Смолян днес падна и градушка с големината на грахово сърно. Снимката, разбира се, е ваша от рубриката "Аз, репортерът". От Националния институт по метеорология и хидрология предупреждават, че и през следващите часове до утре сутринта ще има места с валежи. Остави с условия за значителни количества до 10 литра на квадратен метър. И утре до обяд над източните райони все още ще има места с дъжд. Над Западна България обаче утре най-накрая слънцето ще ни се усмихне. След обед вече слънчево ще бъде почти над цялата страна. Температурите също ще са по-високи от днешните, вече ще са предимно между 16 и 21 градуса. Изобщо предстои ни вече много по-приятен пролетен ден, но остава ветровито, вятърът по-често ще бъде умерен. Вашата снимка за планините този път е от село Средноселци, Разградско. В планините също утре слънцето ще се покаже, по-смело ще е в следобедните часове. Преди обяд все още е възможно да има и места с валежи от дъжд над 2000 метра от слаб сняг. Ще бъде ветровито, вятърът в планината по-често ще е силен. Продължаваме да следим исландският вулкан Еяфjallajökull, който затрудни толкова много въздушния трафик.